Не знам всъщност. Здравейте! Заедно! Какво правиш, Заедно? Хубаво ли беше днес? Много добре спа. Вънка вали дъжд, видя ли? Чакай да бъде. Дай мама да го има да бъде. Какво, папа? Салат. Морков. Друго? Ядни с картоф. С черни краката. Що му, мамо? Толкова са черни чорапите. Няма да плачеш, бе, мамо. Нали се разплачме? Защо плакам? Няма да плачеш. Нали дайте моята, ти да та взема. Кой сме пазалката? Много мишичка. Чуй да го вземем, нищо не знам.